Боже благослов, почитавам, приятели. Днеска е 20 ноември 2023 година. Що тук под моят прозор гледаме на прекрасна гледка, не можем да те долвам с от телефона, бидейки дареко. Защо се работи? Връвовите на Беласица се покрини с снег, и веднъж за днев изгрева слънцето. на на прекрасна гледка. Чудни се Божите дела. Слънцето вели изгрева проповедникът за алга и тръча пак на местото за пак да. Пак да. Изгре пак да. Свети. Сонцето няма свободна воля. Така е поставено и така функционира. израчунато е или, кога е изгре, колко е зайде, месечината, също така и така нататък. Мегато аз имам свободна воля. Можем се да се сварям кафе или да не си сварям кафе. на тема на моите отдуки, които произлигуват от моята слободна воля, <към> я си ке отговарам един ден пред Бога. Имам избор. Можем да правям що сакам. Да, да не ми е под полна слобода. Бог от мене не направил негов робот. Нали да ме програмирай и можем да му служим на Бога, можем и да не му служим на Бога. Можем да отберам да му служим на време, после да не му служим на Бога. И сега, кога ме слуша некои, кои верува веруват во предестинација, некои калвинист, баптист, Он не може това да го поднесе, не може това да го слуша, бидейки това е богохулство за него и така натам. Защо? Зато, що те веруват, дека човекът нема свободна воля. Колко се роди човекът и колко е... порасне и живее под а, робското иго на гавол на сатаната. Бидейки него при Господ Исус Христос, той е роб, слуга на гаволот и той няма свободна воля, не може да прави, што се сака тук го прави, то, що гаволот му наредва да го прави. Мега това, отко е поверува, той веке, нели... Станува роб на Господ Исус Христос и пак няма свободна воля, тук го прави това, што е, що Бог му заповеда и той всъщност е една марионета, не ли? една кукла, един, не знам, задружният трактор, кой как, първа смена, тай го вози, втора смена, тай го вози, трактора няма свободна воля да каже, не ме вози, не маки от трета, тук по тези дубки, как, как го вози така? Смени ми урито, или не сменим и урито. Значи, трактор, задръжен, кой какво ке дойде, така се прави с него, палят го, палят го, гасат го, остават го там на дождо, на снего и гумите, ако са му издиши, си на помпа. И така. Това учене подполно, подпълно безвръзка тъй като човекът няма свободна воля и тъй като в момента, когато човекът поверува, това не е дело на човека. .е. Човекът въобще не е включен в своето е, дело на спасение. Тук се е от Бога. Ако сака Бог ке те спасе, ако сака немата те спасе. А он ке те спасе, ако пред сите времена ти си отреден за спасение. Бидейки има две графи. Господ на да работа и сега замал там ка напишал книга, сценарио, все се отвивал тази свет на тази земна и напишал и ми, на тога и рода Ромен Божинов и он на тази дата, тази са рода, майка и е му бидат тия и он он а, м -м, ке до Пекол или киби биде в рай. Как? Как он отреда така? не на тема на предвидуването, на предзнанието, дека Бог може да ги види работата напред и да ги запише. Тук како ке отреда он, така. Сценарио на... Не знам кой сценарист беше тази. Джордж Лукас, воен на звездите. И ти си предотреден. Предотредено е се, направено е се, ти не можеш нищо да сменеш, и така такова учене няма нигде. Ни у будизма, ни у ислама, нигде няма такова лошо учене. То, значи, Бог, го, Бог прави един тиранин, Бог го прави един. Значи, всичко зло, което се случва на земята, оно го препишват на Бога. Бог сака така и готово. да се от такива учители. Вчера имам едно, една проповед от църквата, която беше беше изнесена. Някои работи трябва да се разберат, трябва да се сватат. Беше добре кажено около науката за спасение, която ще е образложи по благодат, която е разложена в апостол Павел, в римените, галатините и евреите. Ние сме по благодат спасени. Ние не можем нищо да направим, то делата на закона не можем да не може да спасаме, да го изпълним закона, който Бог им го даде на Израилца, десетте Божи заповеди, си те отредби там, които са запишени. Христос го понесе на кръст това. И ние сме спасени по милостта на Гова. Ама ние трябва да сакаме да бъдем спасени. Ние трябва да го прифатаме това. Платано е. Ама ние трябва да кажеме да, и аз не може това да го платам, и аз това го прифакам, и аз това го признавам, и аз го правам това, що мой откупител го направи за мене. И аз ти го фалям, мой откупител, и аз се покорам на мой откупител, и аз ти го прифатам за мой откупител. Ти трябва нещо да направиш. Ти трябва да повикаш към Бога. Първо да те, да видиш дека ти твоите, за финански средства не можеш да си платиш версията. Не можеш, невъзможно е, трябва да отидеш затвор. И никой път няма да бъдеш пущан от тази затвор. И сега има някой, който може това да го направи, да те плати. и трябва да го молиш. И кой те плата, Не да викаш, аз се платих сам. Да се фалиш. Тук да го величиш и да му дадеш слава и чест на тази ще е платил за теб. Христос плати за тебе на кръсто. И след това трябва да го признаеш, трябва да го фалиш, трябва да говориш за човек, на човек, са не знаят. Има люди, които не знаят, дека ме плат на версията. Живеят от страх, от дугове и така натамо. Мачат се. Трябва да им кажем на лугито, платено за тебе. Слободен си. Не може да суда, е му затвор да нося. Ти трябва да кажеш там затворо, О, о, о судо, когато судат. Ало, за мен е платано. Платано е, вие не сте проверили. Вие ме лажите на мен. За мен е платано. Аз съм свободен. Христос му освободи. И аз не можам да платам. Ни с моят живот. Ни нищо не може да платам. Толкова много борчи а мом плати за мен. Нема свободна воля ми. Как ти каже Господ така? Може ли глината на Гранчаро да каже так, защо ми направил тако? И това е така? Бог имам, Бог може. Ама, не го правя това със своето, своето творение, с лудото. Не го правя. Може Бог да го направи това. И ако он некои садове направил за почесна употреба, некои за нечесна употреба, това си не го работа. Що се бунеш ти? Няма що се бунеш. А му поглед на спасението, на всекой му е понудено спасението. За всекой е платено. Значи за всекой един човек на тази планета, на тази земя, не планета, на тази земя, е платено. Откупен си. А че имаш пристъп в рая. Ама, ти трябва това да го прифаташ. И да се откажеш от твоите лоши патища. Да водаш свет живот. По Божията воля. По Словото Божие. Ама и аз да мяс аз правам също те. Що правиш? Колко пати си отдел на църква? Ай, кай? Колко пати? На погреб вонка стоеш, не, чигар пиете. Колко пъти да читано Словото? Тестаментът от Твоя Отец Небесен, Словото Божие, колко пъти се прочитал с Божии? Божи? Ням, нямаш време? Абе, имаш време, как нямаш имаш време? Никиш. Колко да собереш, дружство, не Колко сакаш да разговаряш с духовни теми? Как се обереш, не екде Колко сакаш да разговаряш с духовни теми? Ич! Не Нула. Е са шо. И са и ти си християнин, како и сите други, неле? И како сите коли там, на паркен не ли, ще продават коли, и ти си кола, мега това а, не париш. Нямаш свет и дух, нямаш И доваги от купецо, неле? И Вика, ето коло бих тук да запри, да Как работи мотор? Не пари. Как не пари? Не пари? И кой ще купи тази Ти не можеш да бидеш откупен. Ти трябва да имаш свети дух от тебе. Кога дойде Господ Исус Христос моменто на Неговото доагне или моменто на Твоята смърт в тебе трябва да има свети дух, за да може да те представа пред Бога. Да каже, тая е тук румен, Оче Небесен, Руменията е тук, он е за нигде, а мо ме, ме ме призна, ме ме И Аз платих за него, он го приплати това. Пане, он, има струя у него. Или обратно. Не, он нищо у него. Не може да биде откупен, не може да биде спасен. Лубава кола, се! Така лъска, отдалеко... С... Джама се отваря, убаво на дугме, тук е хидрауличен, кажи го, волан, а че се седища, убави, се, се, се. Ама не паля Не пале, нема струи у него. Нема. Нема акумулатора празен. Секаваше, защото ти говорим сега за петте разумни, петте неразумни девойки. Джаба е! Трябва акумулатор да се напъне да пали тази кола. Или ако паленето нещо там, къде е да нещо прегорело, трябва да се направи на сред пат да остави. На сред пат може да остави. Ама какви според сега правиш ти тук? Така спасението си няма връзка. Има си връзка. Убаво беше на вчера проповеднико, околешено от църквата. Дека, някой повторно се върна, вика на закона, повторно се върна у гробо. Откажа аз от Христос. Защо? Почна павнимните такова там да си правят някои работи там, по закон. Що бил даден на Мойсе. Да се спасават с изпълнуване на закона. Е, е, закон. Според делата на закона, който се спаса, това невъзможно е да го изпълниш ти. Имаш 500 милиона версия евро, как я платиш? Не можеш да платиш някой като трябва да плати. Това е много грешно учене. И накрая да кажам, това беше за тази тема нещо ми дойде едно видео. Има едно, едно се обрайкам на сите, ако някой слуша от муслимането, Има един, много е популярен, сега гледам и на стадионите на Европа говоря. мислям Закир Найм, така се вика, едно, с ускапичка, едно такова. Еле, оджеле, шо Значи, той е много опасен човек. Той е много опасен човек. Не, че не го слушайте. Подиграва со Христос, подиграва со Библията, подиграва со Светия Дух. Та човек е опекол, пръв, тая гявол, док да дойде на тази земна. И са някои западни демократи дозволяват му там да говори по разни конференции, по разни такова, в Лондон и Нюрк, не знам дека му дават да говоря. Е, оди у Пакистан говори така против Мухамед или у Иран. На някои християни, бодно, че го обесат право. Ама очигледно на тия Лондон и Нюрк много-много не има важен Христос. Защото ти не веруват. И че не ги е гиле. Всеки си опонеса своето бреме. Всеки ги е му место. Дали в райо, дали у пекол. А тебе то храбро му почитвам, приятели. Да вземеш да читаш словото и да, и да се покажеш за своите греви, да го повикаш своя спасител. Няма друго чере. Живеем в последно време. Живеем в време, което не е било. Идат по-тежки денове. И и моли се да бидеш грабната на небето, когато е доведе Христос, бидейки много опасно, ке бил тук на земната. Много опасно. Та война, що е там у Израел, с Угаз, с парасин, това не играчка. Това не е за някоя територия и за някоя, не е знам, да права на кой човек и не е знам що. Това е далеко, далеко по-големо. И че колуминира с много големи катастрофи. Поготово тия, що ги го нападната Израил, И това проречено пред да дойде Христос. Нека е благословено Неговото свето и име. Името на всяко друго име е Христос Исус и няма друго име. Ни Мухамед, ни Буда, ни Конфучие, ни Сталин, ни друг титул, ни никой. Това се е сбирщина против Христос. Имай приятен ден. Да не дължи много. Амин.